Добър вечер, хора. Днес ще ви представя истината за Тош Куката. Как да здравей? Тош, здрасти. Драгомер, да вида. И да ми е Тош. Айде да снимем на интервю. Никакви проблеми нямаше. Тош, кажи на хората, що за човек си. Ми като цяло, около вече 2 години, искам да покажа на хората истинската ми същност и съответно да дам пример какви трябва да бъдат. Да бъдем не малко по-добри, а много по-добри. С тези деяния, които правя, да давам храна на възрастни хора, да ги настанявам по домове, да давам пари на клошари, да се грижа за тях, да ги настанявам в домове за хора, които нямат семейства и така нататък. По този начин това го снимам, за да покажа как хората трябва да се отнасят с другите да, хора. Да, доброто да е заразно. Доброто да е заразно, да може хората да, да взимат пример и да станат по-добри. Не да живеят примерно за мнението на хората, за тиктоци, за инстаграми и да са някакви супер материални, които нямат нито ценностна система, нито душа, нито сърце, нито нищо човешко в тях. Затова даже аз съм снимал клипове в тикток, на които се вижда как аз помагам на хората, за да дам пример. Ама кажете, какво искате да ви купа наистина? Какво да ви купа, викам? Айде, едно мляко. Какво мляко? Прясно мляко? Кисело мляко, ама то няма. Айде, сега ще ви купа в колата. Елате, айде. Там ще купувам документи и ще настана дом за време. Зимата поне 3 месеца ще ги изкарам и там. Да не... Повече ще изкараш. Вземи 100 лева да имаш учу. Сега, момче. Вземи 100 лева. Човека не иска сега. Вземи да имаш пари. Не ме за парите. Остай го ние ще го оправим сега къде ти. Пребери ги. Здравей, приятели, огледам те, че тук седиш. От какво имаш нужда? Добре ли си? Ме не съм добре, защото... Какво ти е? Ами, икономиката на България е недобре. Нямам пари, нямам с кого си поддържам жената. Имам жена, която иска пари. Пък аз няма къде... Значи има ли някой политик, който управлявал до сега е да дойде и да те да пита от кое имаш нужда? Не! Кой теми такъв човек раждал ли се да дойде да не, те пита не, от какво не. Имаш нужда? И ти си единствения, който ми дава даже и финансова възможност от 5000 лева. Значи всеки лай, всеки лъжи, обаче никой ни дава пари. Еми, виждате ли каква държава живеем? Всеки лай, всеки обещава, вижте го човека на улицата, няма пари, няма жена, няма дом и никой не е справил да го пита дали е добре и как да, се чувства. Да, имам 4 деца. 4 деца има. 4 виждате деца, за какво става въпрос. Няма как да ги, нито да ги осигуря, нито да ги възпитам. Ви сега в момента, аз ще ти помогна, ще ти дам 3000 лева да си имаш, ще ти взема квартира. Лично аз ще взема, ще ти я плащам. Ще подсигуря по всякакъв начин, нали, да видиш, че има известни хора в тази държава. Просто го правя добро. Ето тук ще ги давам тия 3000 лева. Да. Даже ще ги пъхам в джоба. Ето, пъхам ти ги. Се вижда как аз помагам на хората, за да дам пример, за да може всички хора да вземат пример и да бъдат наистина добри. Да, то това е важно хората да разберат, що за човек си. Това е най-важното, аз ти го правя заради хората, аз го правя заради себе си, правя го, за да дам пример да им покажа какви те трябва да бъдат. И по този начин да, доброто да възтържествува, разбираш ли? За това го правя, не за нещо друго. Да. Просто искам да покажа на хората да дам пример как вместо да обикарат кръчми по дискотеки, по барове и да си губят времето, как може да си запълнят времето с нещо супер готино, като правилно помогнат на възрастна баба да ѝ купат храна, на човек, който е на улицата и още много, много такива хора, които страдат и имат нужда от подкрепа. Морална, финансова и духовна подкрепа. Най-вечето това е, че хората много станаха вмалечени в технологиите, а реално човешкият контакт, органичният контакт остана някъде там. Да, вместо да отделиш 5 минути за един човек, който реално това са целият му свят, mm-hmm. защото всички са го заритали, я семейството са го оставили. Точно така. Да, абсолютно си прав. Вместо да, ето.
Това му е най-малко, това му е да направи хора. Мой просто някой човек, който го видите, че е самотен, просто ти отделете 5 минути от живота. За да го направиш този човек щастлив, в момента, в който аз направя един човек, на който има нужда да бъде щастлив, аз се радвам и вътрешно душата ми е щастлива. Аз по този начин се извисявам духовно към Бога. Но за съжаление някои ще не разберат, други няма да ни разберат, защото умствения капацитет на 90% от хората е просто една кръгла нула. И за съжаление, да, самите политици ни превърнаха в такива злобни, нагли, долни хора. И сега ще ти обясня защо. Защото новата власт дигна всичко. Храни, толци. Значи искат европейски стандарт. Окей? Къде са европейските заплати? Къде са европейските заплати? Окей, искате европейски стандарт. Ще питам къде са европейските заплати. Няма. Затова хората станаха такива. Затова жените станаха леки. Те искат да ни смачкат. По този начин, като ни смачкат, това е мисията. Съответно, когато народа е другиран, пиян, неадекватен, много по-лесно се управлява и по-лесно ще си крадат милиардите. Колко милиарди влезнаха в хазната? Даже доста тези дни направиха анализ. И какво се промени? Новото правителство взе милиарди левове, дигнаха тока, дигнаха всичко, дигнаха храни, абсолютно дигнаха бензин. Значи, 2200 лева е реално средната издръжка на едно 3-членно семейство. 2200 лева, аз ги смятах. И това е това да просто да може да свържете, да не е без никакви луксове. Реално да си купите храна, да поддържате автомобил и пренасите... Даже и за това не стига, за това не, това точно, правиха особено това новото правителство, да. За да може хората да са смачкани, да са пияни, да са друсат и по този начин съответно да се манипулират лесно и да могат да се управляват. Те от Европа им даваха сумати милиарди, и така нататък. И ето вижда за какво става въпрос. Значи, нито е дигната заплата, нито е някой му пука, че бензина е над 3 лея и дизела, хората си мизеруват, мизерстват и затова е тази злоба и тази завист. Значи, мисля, че тази държава трябва да начало да е някой адекватен човек, който съответно да поеме държавата и всичките тези партии, които са на власт и които пари се взимат от Европа. Нали, пак ти казвам, че милиарди левове са изтеглени и са сложени в джобчето, с тези милиарди левове, които са изтеглени и с субсидията на партията, която в момента са в коалиция, както Слави Трифонов каза, че ще маха субсидията и един куп лъжи и така нататък, значи в тази партия е само 30-40-50 милиона има субсидията. Нали също с тези пари и с тези милиарди, които дойдоха от Европа, теглиха заем, правителството в момента може да дигне заплатите поне двойно. Най-малко. Но абсолютно никой не го прави. Защо? Дигат храна, дигат ток, дигат всичко се прибира в джоба, защото просто те искат да ни направят роби, да ни съсипат като народ, да ни съсипат като нация и съответно като ни съсипат вече като народ и като нация, те ще почнат да си правят каквото си искат. Да, но това не е само целта на България, то това е като цяло, като една глобалност, хората просто се опитват по всякакъв начин да смачкат най-вече мъжете. Било то с така модерната токсична мъжественост, било то с пропагандични филми, с всичко просто издига се феминизма на власт. И това е. Ни традициите, ценностите, всичкото отиде в туалетното. Значи ценностна система, значи 90% от хората нямат приятели. Ще кажа защо. Значи всяка втора гледа да, как да ти кажа, да използва, тя не гледа външен вид, телевизия или любов. Тя може би, колко е дебел джоба, може би вече 90% от жените не ги интересува кой как изглежда, тя ги интересува кой да ги заведе на бар, на дискотека, кой да използват и така нататък. Да. Тях не ги интересува друго, тя ги интересува само да се снимат за Facebook сторите и да ги закарат на някаква почивка. Те нямат морал, чест, достоинство и ценност на система. И така нататък. А това също морал, чест, достоинство и ценност на система също така трябва да го има и при мъжете. Значи, като си приятел с някой брат, трябва да бъдеш до живот. Когато той е в беда, и ти да си в беда. Твоите проблеми да са и мои проблеми. Именно. И обратното, разбираш. Но това малко ще го разберете. Но това е много малко. Реално някой да ви звъни в 2 часа през нощта и ви да се направите труда на този човек. Само да му вдигнете. Много, за съжаление, хората станаха вълци, единаци, лоши, злобни. И това ги насъсипва като нация.
Значи ние с българите сме най-незадружния народ. Да, то това е проблем. Най-големите лицемери, всеки мрази другия, всеки е голям във Фейсбук на думи, а на дела никой нищо не прави. Да. Всички просто ще се съберем, ще правим против. Най-накрая една шепа хора се съберат. Ало хора, вие сте толкова многобройни. Как няма да ги изсипиме малко? Ма те се подиграват с нас. Точно, да, те се подиграват. Аз ти казвам, че ако аз взема властта, директно първите неща, които правя, от субсидията на партията, ако ме изберат, дигам заплатите двойно, от милиардите, които ще изтеглим от Европа, които ще ни дадат, всичко това ще го дам за заплати, за икономика и за развитието на България. Абсолютно всичко. Първо ще вдигна заплатите. След това всички хотели, които са на разни олигарси и така нататък, ще бъдат държавни. Всичко ще бъде държавно, както едно време е било при Тодор Живков. Хотелите са държавни, ще се яде с купони, ще има станции, които хората да почиват от работата, там да си ходят, да си ядат и така нататък. Няма да ги има тези частници и когато всичко в държавата ни, всички фабрики, предприятия и всичко, и всички хотели, абсолютно всичко, което е част, остане на държавата и на народа, значи ние искаме тази власт да я вземем, ако я вземем, като я вземем да я дадем на народа, разбираш? Да. Значи всичко, което вземем като власт, ще го дадем на хората, защото хората са бедни, гладни, нещастни, имат нужда от любов и най-важното, което е от надежда. Надеждата я няма в българите, разбираш ли? Аз пак за това казвам. Това е целта, се вчупи духа. Всичко частно, всичко, което е абсолютно, което се огледаш, като го направим на държавата и като хората, примерно тия скъпи хотели станции и примерно нощувката ни има 5000 или 10 лева, има 500 лева, хората ще бъдат равни, ще имат спокойствие, ще живеят добре и съответно ще бъдат щастливи. Да. Колко му трябва човек да е щастлив? Всичко ще се провери за коронавируса. Давам един ултиматум, в който казвам, докато който е в България, в България, който е в чужбина, в чужбина, на всеки ресторан, дискотека, които и си имат в момента частен бизнес, ги карам да... не ги карам, а им давам по 3000 лева на месец, нали, или по 5, като естествено взема от заемите, които са теглят и субсидията, им давам някаква финансова подкрепа по 5000 лева на предприятия, на фабрики, на абсолютно всичко от тези пари може да се даде. Отделно на семейства по 5000 лева, затваряме държавата за един месец и няма да има контакти с хора, а военните и полицията ще носят храна и съответно ние ще се отървем от коронавирус, и от мизера, и от глад. Разбираш ли? Да. Всичко това може да стане. Най-лошото, което е, че хората, политиците нашите искат това да го направят, защото тези милиарди, които са изтеглили тази субсидийка, са прибирали лично в джоба, в банки в чужбина, в офшорки и така нататък. И ние работим за жълти стотинки, с които дори не може вече да си купи и храната. Защото тази храна е, виждаш, за какви цени говорим? В смисъл храната е... Европейски цени. 7 лева олиото, да. Окей, искате европейско, окей, нека европейско, но вдигнете и заплатите. Точно, това е решението. Вдигнете и заплатите и проблема ще бъде решен точно за няколко месеца. Да. Хората ще бъдат щастливи, няма да има тази злоба, тази депресия. Не, това просто не можем проблем, ума да просто да оцелееш, че трябва 2200 лева. За три члена смисъл. Ами, това го правят политиците, да. Ние сме си виновни, защото ги търпим. Именно, ние сме силата просто. Значи ние сме хората, това е проблем, които... че не сме единни. Значи ние сме младите, които трябва да дойдем на власт, да издигнем този буклук и да си сложим наши правила, хората да бъдат равни, да бъдат щастливи и тогава вече ще има истинска любов. Съответно, вече като не е толкова материален света и като примерно някой не кара кола за 200 000 лева, ти примерно да работиш на бензиностанция, като хората са равни, тогава няма всички да бъдат толкова материални, толкова долни и хората ще почнат да се променят жените и съответно тогава ще има истинска любов, защото според мен истинската любов е вечна. Според мен ако една любов е истинска, тя е вечна, разбираш ли? Да, но това... Може би са останали 5% от истинските неща в живота, но аз вярвам в любовта и вярвам, че има истинска любов. Наистина. Казвам, ти го съм сериозно. Да, но просто според мен нещата също са коренети в социалните мрежи, главно с жените. Защото една жена, когато примерно 10 човека средно и пишат на ден,
тя си има възможности. И пръвно стане някакъв гав с приятеля и тя естествено, като и пиша 10 мъже, ти си прекрасна, ти си красива, остави го. Еми да. Да, да, ма тя е една жена, ако има акъл, ако е добра, ако цени, ако те оценя, пак ще бъде с тебе. Именно. Тя първо, ако държи на теб, първо няма да има Facebook и Instagram, почва на тук. Да, то това е. Значи, ако тя държи на тебе, въобще няма да се занимава да се почесва в интернет с разни, с изведения, да ни го казвам. Ролевци и така нататък. Тя ако е умно момиче, ако работи, ако има професия, ако има добро сърце, ако има душа, ако бъде истински човек, тя няма по цял ден да се чуди къде да се начеш. Съответно и мъжът трябва да се грижи. Да, съответно, както и това искам да го кажа, както аз говоря, нали, че жените трябва да бъдат добри, да бъдат коректни, да оценят добротата в мъжете, така естествено и ние трябва да оценяме добротата. Ако една жена се грижи за нас, готви ни, чисти ни, обичана, естествено, че и ние трябва дори да не си помислим и да издеверяваме. Ние трябва да бъдем добро вярни. Сърцето е пълно, очите не търсят. Ами така е, приятелю, но 90% даже и 5% виждаш, че са станали едни материални, долни, как да го нарича човек? За съжаление, лоши хора. Да. Особено жените, те не ги интересува нищо. Женени, разведени по 1000 пъти, колко разводи. Едно време не е било така, че хората са били равни. Баба ми е била цял живот с дядо ми и го е слушала и е била с един мъж. А сега са с по 1000 мъже и пак не им стига човек. Именно този, няма е тази ценностна система и този морал. Това е най-лошото. И според мен това ти към според мен социално, че мрежи са в основата. Това е в основата, но пак е също така мизерията идва и от политици, и защото те са гладни. Нямат пари, едната гледа от другата, сега пръвно тя седа в Инстаграм, ох, тая е в Дубай, тая има силикон, тая има гърди. Това е просто и женската мисъл. И пилички и мозък, който като навръпче, съответно тя живее за хората. Значи човек трябва да живее за себе си, трябва да живее за хората. Ти живее за себе си, кой ме интересува мен, кой има яхта или... Аз искам да бъда щастлив, братле, мен не ме интересува. Аз искам си намеря истинската любов в живота. Да се обичам, да се уважаваме, да сме щастливи, както тя ми дава любов и аз да го върна 1000 пъти получи, съм щастлив. Какво ме интересува, че някой има яхта или хотел или мен, това не ме интересува. Аз радвам на малките неща. Да. Топ, всички ще отидат 2 метра под земята, брат. Смъртта е най-сигурна. Там яхта и парите не можеш да ги вземеш. Смъртта е най-сигурна и милиони да имаш и милиарди, ти няма да имаш истински хора около теб, разбираш ли? Това е проблем. Ти най-богатия човек на всички ще бъда с теб заради интерес. Ти пак няма да бъдеш щастлив. Но за съжаление, хората това не могат да го разберат, което го говоря. Тъжно. Сигурно 90% от хората наистина не могат да го разберат, но мисля, че трябва да всеки, който ми гледа това видео, малко от малко да анализира, който има поне 50% устен капацитет, малко от малко да анализира нещата, нали, които говоря, и съответно като ги анализира да види, че аз говоря само истини. Наистина само истини говоря. Да. И аз мисля, че ние трябва да направим една партия, младите хора, да изчистим буклука и всички да бъдем равни, както го казах, и хотели, и предприятия, и всичко да бъде на държавата. Да има държавни заплати, както едно време, и всичко да бъде както по-старому. Естествено, няма да се чака за една кола с години, за колите не съм съгласен, но принципно да има частници, милионери, да, да не е точно като а други хора, да, а други хора да умират от глад и да няма какво. Просто трябва да има свежа кръв. Значи може ли, с добра с толкова кампании виждам, е как един политик не е отишъл на някой беден клошар да му подаде едно парче хляб. Значи аз мога да дам пари на клошари, да ги настанявам по домове и така нататък, те не могат. Има ли смисъл да говорим? Какви хора са това? Изроди, това са изроди. Изроди, да, точната дума е изроди. Значи за мен най-важното в един човек е да има чест, да има достоинство, да има морал и ценност на система. Но за съжаление, ще ме разбра сигурно 10% от българите. Ако ние сме такива, ще имаме истински семейства, здрави семейства, ще имаме здрави деца, ще се обичаме истински и материалното няма да бъде на първо място. Първо място ще бъде любовта. Защото пак ти казвам, ако има любов и тя е истинска, тя побеждава всичко. Наистина, разбираш? Да, но когато сърцето е истинско. И очите ни не търсят. Точно така. Лъскаво. Значи тези хора са много, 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 много малко. То всеки човек. Но ако намерим някой такъв, е хубаво да бъде оценен, защото наистина истинските хора са много малко. Врачето един път каца. Да. Значи, пак казвам, ако хората имат истинска любов и ако наистина човека до вас ви цени, никога. Ама никога не дейте да го предавате или
да го наранявате. Да, колкото защото, да стават трудни моменти, никога. Защото просто... наистина истинските хора са едно на един милион. Да. Това, което също ще кажа, че едно свясно момиче, това съм го изпълнил в моята песен, повече от 1000 курви струва. Това за мен е нещо наистина, което го казвам от сърце и душа и го мисля с... го казвам със сърцето си и го мисля. Другото, което е, трябва да се синат хората родителите, каквито и да са, защото те са ни родители. И никога, колкото и да се издигнете горе, никога не забравяйте откъде сте започнали. Откъде сте тръгнали, не забравяйте близки родители, защото родителите на повечето хора, нали? Има и лоши родители, наистина, но повечето хора, родителите, трябва да бъдат благодарни, да ги синат и да държат на тях, защото семейството е най-важно. Най-важно, да. Наистина, това е, което мога да кажа. Другото, което е, мога да кажа, че здравето е най-важно, защото без здраве и пари да имаш, пак си за никъде. Но пак казвам, най-важното е да има истинска любов и сърце. И сърце, защото истинската любов ще спаси света и ще спаси много хора от депресии и лоши настроения. Но за съжаление, истинската любов в днешно време е мираж. Повечето хора ги интересуват пари. Значи, пак казвам, с пари можеш да си купиш любов, платена любов, искам да кажа, но не може да си купиш щастие. Защото всеки ще бъде с теб за пари и всеки ще те използва. Но хората могат да се променят, само когато се промени властта и когато ние направим партия, ние дойдем на власт и съответно това всичко, което го обясних с хотелите, с парите откъде се вземат от субсидии, милиардите от Европа къде ще отидат естествено за заплати, дигане на пенсии, на заплатите, дигане двойно, двойни пенсии, двойни заплати. Всичко го обясних по-напред и така нататък. Хотелите да станат и всичките предприятия държавни, тогава вече няма всеки да краде министър да си вкарва парите в джобчето и съответно всеки ще си ходи на почивка с до 500 лева по станции, храната ще бъде с купони, естествено ще бъде много-много евтина, не като сега да живееш за храна и тогава хората ще бъдат по-спокойни, хората ще бъдат по-щастливи, хората ще бъдат истински щастливи и ще намерят истинската си любов. В този материален просташки и как да ти кажа, долен и подморен свят, в който да. Няма приятели и се броят на пръсти, и жените са материални, долни и подмолни, и само ги интересува какво стори да качат и кой чичко да, с кой чичко да слегна за 50-200 лева. Защо се давате задни кръс, само да се снимате, да се покажете на приятел, ти ще се давате. Точно така, да, и коя да подразнат, и коя да подразнат, и коя да има по-голям силикон и хиорон. И духото, мислението е на тези жени, като на връбче, и нямат никаква целостна система. Не, това е, жените, и живеят, за да дразнат другите. Те не са водачи, те просто следват стадото. Ами има истински жени, човек, аз вярвам в това. Не, то просто така се че наистина има истински жени и то, има. Че има, да. То това е хора, просто. Които, да. Кажи ми какви са ти приятели, за това, да кажат ти какъв си. Да. То това е. Има истински жени се отнасят. Наистина, които вярват в любовта, искат истинска любов, искат човек, който държи на тях, да ги цени и да ги обича. Това е. Да. Като цяло, мисля, че трябва да завършим подкаста. Беше ми приятно. На мен е точно. Живи и здрави и се виждаме пак. Чао, братле. Здраве, хора.